Vid venindo la filmo, autor la linia oferta tuc, Anelia, Anelia Alexandrova, poiscaș că așa la mea numi, или Poirot îi каже. Добър вечер на всички. Аз се позовавам на Хайде Симеона. Хайде Симеона. Добре. Добре. Аз съм Анелия Александрова, в принцип съм художник. И първо, което тази вечер ще ви представя, е Ябълката на Аристора, който... Ой, моля ти се, държи прилично. Явно обичам мен и внимание, и въобще внимание. Да. Сценично. Тига! Воро! Който е направен благодарение на финансова подкрепа на НДК. И искам да благодаря много на Джобния фест, това, че дава възможност да бъда представен. Също така искам да благодаря на оператора и монтажиста Тихомир Лазаров, който без негова помощ няма да стане този филм. Като цяло в Ябълката на Аристора се застъпва идеята за идеала на женската красота в съвремието. За това как предразбраните норми на красотата в днешно време се различават. И всъщност идеята да се погледа в другия филм. Защото Ларо ме иска той да бъде център на внимание. Приятно гледане. Добре, Анелия. И да, приятно гледане. Идеалът за женска красота в съвремието се основава на изграждането на фалшив образ, лишен от индивидуалност. Постоянният стремеж на жената към съвършена красота, следвайки общоприетите норми, наложени от обществото и медиите, води до нейното унифициране и в крайна сметка тя губи своята уникалност. Подлагайки тялото и душата си на постоянни лишения и физически натоварвания, прибягвайки до естетическата хирургия, се превръща в кукла, лишена от индивидуални черти. Този стремеж към съвършена красота става нейната златна клетка. В Ябълката на Раздора са вплетени идеите за златната ябълка от древногръцката митология, красотата и двата вселенски принципа Ин и Ян. Творбата си представям вечния стремеж на жената към съвършена красота, която в повечето случаи следва криворазбрани норми на обществото и в крайна сметка се превръща в нейният златен затвор. Вследствие на това, жената се обезличава и се превръща в огриска и бледа сянка на своята същност. За създаването на творбата са използвани различни материали. Хартиена пулпа, ръчна тибетска хартия, хартия с восък, глидерна хартия, структурна паста, златен прах, акрил върху платно.
Изследвай матрицата и кривозбраните норми за красота. Запази естествената си красота. Тя те отличава сред жени. Бъди естествена.